Привет, хора, съм Бай, тук с мене. Да, капитан Милк. Да, има какво е. Да, и сега къде ще ходим? И сега ще ходим на филме. Ами. Да, сървър писанието, Ваня не забравя да говориш. Един път забравяха, но втори път се не ми съвяра. Ма скочих, ти скочи ли? Да. Ма тебе не да. Уй, как ми изкара ангеличе. Ето долу има някакъв. Видях го. Аз слушах да съм с него. Ой! Ау, не те ма би. Опа, чакай, стой. Добре, стой. Предполагам, че се посетих, какво? Вой! Да, пасти. Тук, влез в една кула да видиш как се пръска. Там се събира. Аз там няма да много. Тук! Не го нося без някакъв. Който може да го убия скоро. Умирай! Да, те тук са баба си хакериче. Пак някой ме праща тъпа. Гого, този, който сме го причиснали, е хак. Може пък не. Аз ще го снимам. Вой, сега мен подпукаха. Къде е то? Единия с пистолетка. Го видя ли го единия с пистолетка? Моята ли е твоята? Окей. Гого! Взех по-пошленки такива айтами. От един. Аз съм без хей-хей. Гого златна мина. Имам 3 стрелки. Чакай сега искам че кажа. И много бой брони. Знаеш? Ела някакви да... Ела на спална. Резервни брони искаш ли? Да, същите са. Да не играеш футбол. А сега какво трябва да дам? Нищо, айде. Пърля. Няма, той ще бъде само са минали 5 минути. Ама ти къде си? Някой каза ли, че той е хак? И най-тъпият ми ме закара и тук някъде. Убих ли го? Сериозно ли умря? От кой?
съм припаси печагата, пак една страничка зле. Не. И прочим се на изхъбяване. Тя ще сложи много. Окей. Коя ми игра? Да. Клипа е 5 минути. Добре, сега чека да си на кой място си. На кой ларп си. То минигеймс е как се пишеше? Шот... О, мага! Някакъв... Yes! Чай, аз не съм отишъл там. Ай! Ай, на пъпа! Как беше, бе? Не изкалах, не се играе. Пишите долу коментарите хубаво да играем. Да. Хъха, дай. Мале, то помощка, бе. Давай! Не ми дава да чуя. В гол трябва да се оставя майта ми, че аз не мога. Аз съм целия припълен. Аз се справих. Не, те просто. Сега ще чакам 280 секунди. Какво да правим по това време? Ай, гол, ти имаш ли плод в пая? Не трябва да взема, защото аз нямам. Плод? Плод ще е тук. Гого! Знаеш какво имам? Админска мучика! Ясно. Хора да знаете, че... Гого! Риса може да направи 30 метра. Добре. Хора да знаете, че ще откачим този клип в новия канал. Добре? Да, бай. 4 на 4 има какво е хец. Това е моят скил. Това че аз съм друг, просто казет. И така. Гого е на пъпа. Аз чакам на Block Hunt. Ще се играе Block Hunt. Маса с... Не само трябва да чакам. Хора ще спрем клипа да почнем. Добре. И спрем. И върнахме се. Гого отиде до магазина и аз започвам Block Hunt. И сега почвам да след 30 секунди. Спирам клипа. Докато стана 5-10 секунди. И върнахме се. Останаха 32 секунди. И аз съм такова бързо. Сега някой трябва да бягаме с крили. Не е така странно. Сега тук са кариме винаги. Това са кария. И когато дойде меч, добре отпуснахме. Вижте като мечак нов пак едно. Тук ми трябва да откриете толкова секунди. Още малко и това смятам да я закликам. Проклипа, докато го се върнем.